Списваме. Супер. Първо да кажа, благодаря ти, Миляне, че си единствения, който ми е изпратил това домашно, дето го мислих за сникърсите. Другите сърдица ме. Кои? Нали предния път ви казах, че съм качил ново домашно сник. Или го пратих? Иначе съм... Кога си го пратил? Аз вчера май... аз вчера погледах ги. Добре. Ако идваш на упражнение, ще видиш. Чай сега. Къде е то тъпнало? Его това. Аз мисля, че задачите са доста интересни. И всичко ти е вярно, т.е. без тая с тази. Само тази не е вярно, но както и да е. Може да си ги разгледате, ще го остави за другата седмица да качвате. И другата седмица ще... Какво ще е? Как бяха? Сега сме какво? 30, 6, 13. Не, на 9 после. Добре, значи на 9 някой ще получи голямата награда. Както и да е. И си пишете тия домашни. Има ли някой, който не съм го проверил? В смисъл, да, домашна на четвъртата. Да. Опа, сори. Не бе, до края на сесията. На сесията, на семестъра. Това е... Не е за трето и четвърто. За първо и второ е до утре, до края на месец. Аз ти пратих вчера. Това беше до 16.00. Добре. Така е по-разумно. Добре. И сега си говорим за Java. Java. Нямаш има само един път какво става. Не сме си говорили друг път за Java. Просто свършихме си предния път с всичко. Посипващост и Григоров решил да ви показва малко Java и сега ще го изпреваря. Може би, не знам всъщност дали го покажа. Както и да е. Така. Понеже очевидно за 2 часа няма кой знае колко Java да ви покажа. Добре да видите какви са основните по-теоретични разлики между двата езика. Не, че повечето от вас не знаят. Но ще занимавам повече с това. Така. Първо, може би вече съм ви споменавал. Все пак да си кажа. Само ще отворя един това да е малко по-чистичко. Само да ще ползва редактор? Ще стане въпрос. Първо да обясним термина виртуална машина. Значи, ако това ни е компютърчето, много красиво нарисувано, и тук да речем така. Нали, това е компютър и той какво съдържа? Съдържа едно CPU, което изпълнява инструкции. Нашите програми на C++ се компилираха до някакви инструкции за това CPU, които само той разбира. Никой от нас не може да прочете, защото са от типа на 123, 5348, което да речем означава 123 кода за земи от ръмта, 53 е с отместване 53 и 48 е да кажем основен адрес. Някакви такива конструкции, които са тотално четими и си представете да пишем код само с цифри, които трябва да наизустим всичките може би 500 машинни инструкции, които интелските процесори направят. Ужасно. Така и за това също ползваме езици от високо ниво. Така, някой се е сетил, че може да симулира машина в машината, като просто вместо да кода, който се създава, да не върви директно в процесора, ами да върви в една програма, която се представя за процесора. Тоест, може да напишем код, който си мисли, че върви в процесора, но всъщност върви в друга програма, която вместо да има директно RAM, да речем има
един огромен масив, в който бута елементи. И така. И това се нарича виртуална машина. Почти всички езици, които са малко по-хитри от C++, работят с виртуални машини, а не директно върху хардуера. Какви са бонусите? Първо, като имате виртуална машина, най-очевидният бонус е факта, че виртуалната машина може да следи за изпълнението на абсолютно целия ви код. Което какво ще рече? Първо, директно швърляме поинтерите, защото те са опасно нещо, с което може да си правим гадни работи. И основната причина да ги имаме, че понякога искаме да заделяме памет в хипа за обекти, които стоят по-дълго там, стоят дълго време живи. Какво прави виртуалната машина? Вместо ние да избираме на ръка кое кога да отива, тя просто казва всичките обекти ще отидат в стека, всичките обекти отидат в хипа и аз ще се грижа за това те да умират. Най-якото нещо на виртуалните машини, т.е. то не е задължително да присъства, но в общи няма виртуална машина без такова нещо, се нарича garbage collector и то прави следното нещо. Всеки път, като създавате обекти, да кажем, от някакъв клас или от някакъв тип от класове, всичките обекти отидат директно в хипа и никога в стек. Виртуалната машина следи, или по-скоро garbage collector, който е на подсистема, следи всеки от тия обект, кога за последно е бил използван и използва ли се някъде в момента. Тоест, ако имаме един клас animal и тук имаме така. Имаме клас animal head и клас animal. В animal има глава, очевидно. И някъде тук имаме една функция, която създава животни. И да кажем, казва animal. Няма да напише Петъл, макар че го обмислям като вариант. Милка. Рама, animal. Въобще не целя да е някакъв валиден код, просто искам да илюстрирам идеята. И сме се разбрали, че като вземе нещо си, то отива в хипа и седи там, докато не му кажем delete. И сега какво се случва тук? Като свърши тази функция, garbage collector ще каже така, тук имаш обект, който седи в хип. Този обект е бил отразен само в тази функция. Никой отвънка не знае, че той някога въобще е бил създаван. Никой никога няма да го използва, защото тази функция втори път не мога да извикаш с абсолютно същия обект. Значи този обект вече не ти трябва и аз мога да го изтрия сам, без ти да изрично да ми казваш delete. И го трие. И така няма изтичане на памет, няма delete по 100 пъти. Какво ще стане като се изтрие това? То ще каже, аз изтрих милката, ама в милката имаше инстанция на animal head. Ама animal head, никой друг обект вече не знае за нея. Никъде по кода си ти не използваш точно този обект. Никъде. Значи и това не ти трябва. Значи аз мога го изтрия, няма нужда за него да ми казваш delete. И ето както го изхвърлихме наведнъж и поинтери и деструктори. Което много ни поставя работа. Така, виртуалната машина ни дава и някои други много яки бонуси, като например, че имаме нещо, което се нарича reflection. Най-грубо казано, reflection ни позволява да имаме много повече информация за типовете на нашите данни. Да кажем, компилаторът ще знае, че animal е точно този клас и той има точно инстанция от animal head и така нататък. И след това ще могат да използват тази информация дори по време на runtime. Тук веднага забравяме за всичките инклудове, понеже работата на един инклуд, на един хедър, е просто да каже, там някъде има нещо, което имплементира този интерфейс. Къде е? Сигурно е в нещо със същото име .cpp, а може да не е там, не е задължително. И разбрах колко говорих. Както и да е. Въпросът е, че изхвърляме всичките хедери, защото автоматично и те отпадат. Така. Но като цяло най-големия бонус е garbage collector и това, че не се налага ние ръчно да се менажираме паметта. Бях подготвил някакви други бонуси, обаче в момента съвсем изключих и затова
ще ги казвам, ако седите за тях по време на нещо. Сега първо да пропишем малко Java код. Java-та може да си изтеглите от java.com. Има там нещо, което се нарича JDK, съкръщено за Java Development Kit. Въобще, като чуете някъде DK, обикновено с S отпред, Software Development Kit, е една поредица от инструменти, които ви улесняват разработката за конкретна платформа. JDK е джаварско нещо. Така. JDK и ID моля. Между какво? ID повече Development Environment, другото е Development Kit. Едното е Runtime Environment. Не, той не пита за JRE, той пита за ID. Така, да ще го обясним този термин. ID, за хората, които са го чували, е Integrated Development Environment, среда за разработка на български. И това е да речем Visual Studio, това е да речем CodeBox. Среда за разработка е нещо, което супер много ви улеснява писането на код, защото на практика писането на код означава да си напишете някакъв текст в текстов редактор и да пуснете компилатора от командния ред, нали така? Ама Visual Studio ни позволява това да го правим с контрол F5 вместо да си влизаме под CMD-то и да пускаме компилатора всеки път при всяка малка промяна, което е доста по-бавно. Най-общо трябва да компилирам много файлове наведнъж. Както и ни дава супер много шокалитетни работи, като оцветяване на текста, да намерим къде сме дефинирали нещо, дебъгване, грешки отдолу, които идват в красиво прозорче, а не както и да. В смисъл, виждали сте всички тези неща. Така. Да, автоматпишени форове и така нататък. Снипети има глупост. Идеята е нещо, което ви улеснява писането на код. Сега, не винаги е най-полезното нещо на света, но да кажем, че ние сме свикнали само с него да работим. Докато JDK, примерно, значи, един Software Development Kit може да включва среда за разработка, като в общи линии това е просто някаква колекция от инструменти. Не е задължително да среда за разработка. Примерно може да е някакво тулче, което ти парсва кода и ти казва това не си го форматира хубаво. Нещо такова. За Python G е PEP8 валидатор. Така. Сега, каква среда ще използваме за Java-та, защото очевидно няма да пишем, т.е. може да го правим да пишем в текстови редактори и след това компилираме с Java компилатора, ама няма да стане. Така, двете най-разпространени среди за разработка, които са еквивалентите на Visual Studio и CodeBox, с които сме свикали, се казват NetBeans и Eclipse. Не знам дали имаме Eclipse в момента. Няма Eclipse. Добре, възможно, сега няма го търся. Така, ще помня NetBeans, защото е по-малко. Също както CodeBox е по-ограничен от Visual Studio, така NetBeans е по-ограничен от Eclipse. Какво въобще ни Visual Studio и Eclipse са двата най-големи райвала в войната на идеята, защото Visual Studio е C# и C++, пък Eclipse е Java и C++. Както и да е. Това е NetBeans, който е вариант на CodeBox. Eclipse изглежда малко по-шайни. Трудната част се инсталира. Да, и той ще инсталира малко по-бавно, но Visual Studio не мога да се инсталира бързо. Бър, няма ли някакви скриншоти? Да не такъв Eclipse. Вече Eclipse почва много сериозно ядосвени са минавам на IntelliJ. Аз мисля направо да видим да минавам, за да не се ядосвам по всички. Да. Така, ето ви малко Eclipse. Аз мисля, че е по-грозно от Visual Studio, нали? Добре, както и да е. Възможно. Така. Как се представя нещо? Може да се създадем нов файл, може да се създадем и... Също не знам дали тук трябва да се създават изцяло проекти, както в Visual Studio, или може да задаваме само отделни файлове, както в CodeBox. Не помня, защото отдавна съм го пускал, но... не, има си проект. Добре, ще създадем нов проект. И ще го кръстим Java Demo. Добре. Както и да. Какъв е ще има път? Не? Защо така? Какво стана преди малко? Това е филтър, аз си мисля, че тук му пише името. Както и да е. Избираме Java Application. Така, next. Името.
Java demo. Project location очевидно няма да е тук. Не, просто е така. Dedicated в create main class, хубаво да ще изследва main class. Така, Java е създаден в началото на 90-те години, когато обектно-ориентираното програмиране вече е било хита в програмирането, както добре. Тук трябваше да вкараме някаква смешна аналогия, но както да е. C++ се разбрахме, че създаде 70-те години от един момък, който всъщност отдавна е момък, се казва Бярне Страуструп, защото е решил, че си го дразни много и иска да използва ООП. Значи, по времето, когато Бярне създава ООП, ООП е била концепция, която е тук що е излязла от академичните среди. Значи, представете си някакви професори, които са си казали, това ще е супер яко да го има. Само, че тогава те са го мислили, нещата са изглеждали като дълги пейпери, в които всичко е много абстрактно и изглежда тотално безполезно. И след това се превърна в най-интересното нещо на света. Така че това ни дава идеята, че не трябва да отхвърляме нещата, които Дичев ни показва, защото един ден може Дичев да стане човек да измислил новото ОП. Или procedure oriented, object oriented. Да. Така, когато Бярне създава ООП, то все още гордо малко хора са имали идея как всъщност е добре изглеждащия ООП код. Нали всичко започва там от един малък език, който се казва Smalltalk, но няма значение. В 90-те години, когато Sun Microsystems, които хората създали Java, започват да разработват Java-та, ООП-то вече било доста по-така здраво стъпило на краката си и са имали по-ясна визия как трябва да изглеждат нещата и затова Java е много по-културен език. Всички, който създаден 2001 е още по-културен, но сега няма да хейтаме от Java. Така, в резултат на това, Java е изцяло ООП език. Под изцяло ООП визирам следното. Аз му казах създаден статус файл и вижте какво пише тук. Тук ми е мейна и мейн е в клас. В Java абсолютно всичко трябва да е в класове. Не мога да имате нищо извън класове. Не мога да имате функции, не мога да имате код, който просто така си върне в нищото. Не, че всичко можете, но всичко трябва да е в класове. Така. И то ми е създал един клас, който се казва JavaDemo. Сигнатурата на main е малко по-различно от това, което сте свикнали да виждате. Тук пише public static void main и масив от стрингове. Така, значи първо виждаме, че стринговете са си хубаво вградени в езика, не са като нашите стрингове, които са допълнени после през годините и, и имаме проблеми кое е стринг, кое е чар звезда. Второ виждаме, че main е void и не се налага винаги да пишем return 0 отдолу. Значи, return 0, не знам дали помните, но причината за това беше, че операционната система, като пуска едно приложение, очаква приложението, като завърши, да й върне някакво числоце, което показва как е завършило. Ако върне 0, значи всичко е било наред, ако върне нещо различно от 0, значи има грешка. И зависимост от това, какво е числото, грешката е различна. Примерно, аз мога да кажа, че моята програма, ако върне единица, това означава, че потребителския вход е бил невалиден. Ако върне двойка, значи е паднал метеорит. И така нататък. И сега, понеже в Java, въобще в Java си в тази концепция не е много популярна да си връщаме чиселца, които един бог знае какво значат. Хората сетили, че обикновено всички мейнове са void. Винаги накрая се връща return 0. Ако нещо изграви в процеса, това се случва по друг начин, който след това се предава като return код, който спира програмата. Но не се налага ние да мислим за това, да трябва да връщаме 0-1 или без това да е грешка. Така, сигнатурата е public static void main. Сега да минем, то ще обяснихме void-а. Static за момента не го гледате какво значи, а public си е публика, която се същите и вие. В смисъл, очевидно, че за да пусне програмата, за да тръгне програмата от някъде, main трябва да я видим от всякъде. Затова трябва да е public. Като тук тънката разлика е, че public и private се пишат върху всяко нещо от класа. Значи си послушай, ако имаме public две точки, всичко надолу е public, тук трябва да казваме явно за всяко нещо. Примерно имаме public int x. Респективно private или protect. Така.
А пък тия string args са аргументите от командния ред, които в C++-ски вариант изглеждаха така. int argc, chars 2 звезди, аргове. Това го правихме предния семестър, като викахме програмата с някакви аргументи. Помните? Така. За момента това е всичко, което трябва да знаем. Почти целият синтаксис, който сме виждали в C++, е въведен в Java. Разликите, ако ги има някъде, разликите ще ги усетите, защото компютърът просто ще ви каже, това не се пише така, пише по други начин, така че няма какво да влизаме в детайли. И очевидно, примерно, може да си зададем една променлива хикс, която е равна на 5. И след това да отпечатаме на екрана. Отпечатането става с малко по-дълго от простото cout. Става и така. Точка запитана. Така. Какво значи това? Има един клас System, който е статичен. И този клас System взимаме обекта out, който представлява cout на практика. И му извикваме метода println, който печата на екрана. Сега ако си пусна от тук нещото, ми изкара 5. NetBeans не ни изкарва конзола, ами директно показва резултат от изпълнението на програмата тук отдолу. Така че тук ще гледаме, а не в конзолката. Така, респективно мога да правя всичко, което се сещате. Мога да кажа string. Тук много важно, че стринговете с главна буква, това е за мен изключително дразнещо. Ама сикав се. Примерно string, нали, hello, е очевидно hello world. Лош питон. Hello. Сега моята идея беше да минем през основните неща, които ги има в които сме видяли в C++ и да ги разбираме в контекста на Java как изглежда. Но, преди това се сетих какво иска да ви говоря по-рано. И то е именно точно как се случи компилацията на Java код. Така, разбрахме се, че има някаква виртуална машина, която забравих да спомена, се казва JVM, което Java Virtual Machine. И тя, както нашия процесор, си има някакви инструкции, за които може да се програмира, ако искате на ръка с 1, 2, 3, 4, 5, 8, 15. Но в общия случай, ясно, че не го прави. Сега, компилатора за Java, като компилира, не създава изпълним код директно за процесора, създава изпълним код за тази виртуална машина, който се нарича байткод. Моля? CLR е съвсем различно, еквивалентът в C# се казва MSIL и стои Microsoft Intermediate Language, както и да е. Така, байткода е просто специален вид машинен език, от който виртуалната машина разбира. То е по-ниско ниво, което позволява виртуалната машина да работи по-бързо. И всъщност как работи изпълнението на програмата? Когато се зареди кода фронта, виртуалната машина започва да изпълнява нещо, обаче не го изпълнява смисъл да го интерпретира, както бихте очаквали, ами го компилира в движение. Тоест един вид вика компилатор по време на изпълнението за малки парчета от кода, които знае, че е преценило, че това ще се викне още 1000 пъти, защото има for цикъл, който го вика. Вместо да го интерпретира всеки път, го компилира до съвсем машинен код, както прави примерно C++, как примерно правят компилаторите на C++, и те се изпълняват. Това са детайли, които може би не са толкова интересни в момента, но все пак трябва да се чуе. Добре, и нещото, което често казвам за мен е много дразнещо, е, че абсолютно всеки клас трябва да е в отделен файл. Дразнещо, защото примерно сега като искам да ви покажа демо, трябва да си направя нов файл, в който пише, а не мога да се... По-скоро клас. Ще стане ли? Да, но само че извън дефиницията на това. Ясно да, ама... Или публик, или само клас. Да, само клас. Добре, значи тук мога да кажа тест клас, тест равно на тест клас, така ли?
бизнес. И нямаше ли такова, че не мога че трябва да има задължително? Не можеш, ако няма може да го направиш като публик. Класа да напишеш публик, че няма да позволи това. Да, хубаво. Ако искаш да е прави, пък трябва да е в рамките на договор. Искаш да е прави в клас. Ето, ако В момента не е ли правиш? в момента не е ли права, да? Ами пекич прави. Аха. Добре, ние за тия неща не сме говорили още за... Добре, чакай. Така, ще дадем един клас, който се казва много иновативно Animal. Добре, дайте идея, смисъл, писне ми да пише за животни. За какво да пише? За хеликоптери, добре. Малък хеликоптер, малък хеликоптер и голям. Така ли се пише хеликоптер всъщност? Да. Добре, да правим, че е така. Така. Хеликоптера, очевидно искаме да има някакъв конструктор. Как ще гледаш конструктора? Ми публик хеликоптер. Тук вече не е съвсем стандартно, как ще пише всъщност. Само, че не може да дефинираме неща от коса, които са извън. Тоест, не можем да дефинираме неща, принадлежащи на коса извън него. Тоест, не мога да кажа хеликоптер така конструктора. Всичко трябва да се намира между скобите на коса. Така. Той е хеликоптер, който ще приема... Какво ще приема? Перки. Брой перки. Така. И ще си има някакви данни. Те ще се правят. Pen count. Естествено, защото му какво е. Естествено ще имаме и getter и setter. Аз обичам getter и setterите след конструктора. Така. Значи this pen count. Тук this е съвсем нормален обект. Тоест разбрахте, че вече няма никакви указатели. Всичко става по референция. Т.е. с псевдоними. Така че очевидно нямаме строки. Round fence. Така и сега ще имаме get и set. Очевидно. Само че взяла концепцията, методите се почват с малка буква. И когато си в Рим, трябва да правиш като римляните, така че аз ще ги пиша с малка буква. Така, get fan count. А и скобата не беше? Да. Скобата му и на методите ли беше или само на if? Добре, значи на методите ще ги качваме. На класовете са отдолу. Не, на класовете е горе. Навсякъде е горе. Навсякъде ли е горе? Добре. Малко JavaScript става. Тоест по-скоро JavaScript е JavaScript. Става, но... Както и да е. Return this fan count. Така. Void set fan count. Покажи как помага идето да ги пересете. Разбира, че знам как става това в NetBeans. Мисля, че аз знам. This fan count равно value. Очевидно може да имаме, ако валюто е отрицателно, не може да имаме по-малко от една перка всъщност. И тогава ще казваме какво беше? System out print println Ефектив беше сус. Не е слайд. Добре, да ще го пиша на ръка. Println. Няма такова хеликоптер. Щеш да седи, няма такова животно, ако пишем животно, но... Добре, и сега създаваме нов хеликоптер. Хеликоптер брум-брум. Даваме нов хеликоптер с 8 перки. System out println брум-брум. Какво беше? Get fan count. Но това не е публик момент. Както същото, ако тук изпусна да кажа какво е това, ще правят, ще ми каже не е достъпно. Точка запитая. Така и очевидно нашия хеликоптер има 8 перки. Мога да ги сменим. Бръм-бръм. Set fan count на минус 8. Тук трябва да кажем return, за да не го сетваме.
И след това да ги отпечатаме, за да видим, че всичко си е останало както си беше. Няма такова хеликоптер, че останаха си 8, защото сета фейлва, понеже не мога да го сета на по-малко от едно. Така. Това празен редактор от бачката. И що да не бачка? И си просто с бачка, и си шер бачка и... Да. Търна казва, излезе от функцията, върни се. Евентуално върни се резултата, ако можеш да връщаш нещо, ма тя е вой, така че някакво да връща. Така. До тук имате ли въпроси? Мисля, че нещо е едно към едно с които ние сме правили, като изключим нали, синтактичните разлики и факта, че изхвърляхме всички поинтери. Нямате, добре. Само да вметна нещо. В Java всички ваши класове и всички дефинирани типове стандартната библиотека, с изключение на примитивите, такива отиват на хипа. Кои са примитивите, които срещате? Int, long, bool, char и това са. Тия неща ще отидат в стека, всичко остана от тия в хипа и няма начин да накарате Java-та да зададе нещо в стека. На C# има. Както е. И... Другото, което иска да кажа е, че не всички неща, които сме свикнали да виждаме, се поддържат от Java. Например, няма предефинирани оператори, което означава, че може да си напишете клас вектор и да имате плюсче, което е смислено. Може да си напишете метод add, който събира и то да става по-грозен, ама върши работа. Добре, какво друго да разгледаме? Вкарване на данни. Input. Input беше ужасен. Добре. Така, значи, сега. Понеже всичко е класове в Java, хората са решили, че вместо да имат едно си топити, да топити по-малко дъбълни променливи, нещата се случват по малко по-различен начин. Така. Значи имаме систем in... какво беше? Read. Така. И това докъде четеше? Не, това ще е 1 байт. Не искам 1 байт да чете. Какво беше? Това е долу, но ще е много байт. Не искам да работя директно в байтове, да се чета цели стрингове. С сканер ли беше? Така, сканер е един специален клас, който сканира един поток. Аз казвал ли съм? Говорил ли съм за потоци? Да, малко. Малко за последно. Една тръба, която има... Да, като една тръба, по която тъкат данните. C-in, C-out са точно едни такива тръби, по които нали, в C-out ние наливаме скофата отгоре в тръбата и конзолата ги излива, а пък в другия вариант конзолата ни налива в устата на нас водата и ние пием данните, така да се каже. Така, сканър е един специален клас, който може да се оправя с потоци и да чете ефективно от тях. Защото в стандартната библиотека, както тук ще видяхте, има System in Read, обаче това чете един единствен байт и ви връща байтчето, а не... Даже не, това не мога да го викна, защото е абстрактен нещо. Не, това е в импостин, така ще трябва да я дефинира. Да, както и да е. Да. Защото тъп не е. Както и да е. То ще е един единствен байт. Аз ако искам да прочета целият стринг, трябва да чета докато не срещам нов ред, което е ужасно. Или пък примерно да прочета масив от байтове, което също не е кой знае колко по-красиво. Скенера се грижи да го чете малко по-разумно и тук май трябваше да кажа System in. Тоест скенера ще чете от System in. Така след което... Това не му хареса. Не съм го добавил. Добре, сега да видим как се добавят неща. Нямаме input, както вече споменахме, защото include единствената му роля е да каже така изглежда този клас, такива методи има. В Java това не е необходимо, понеже има всичките данни при нея. Обаче все пак е необходимо да кажем using нещо. За разлика от C++, където using се ползва веднъж на хилядолетие, защото всичко е набутано в 4, примерно, огромни namespace-а. В Java всичко е разделено много надребно, което има страхотния бонус, че използвате само това, което се налага, а не цялото нещо. И сега как става нещо? Тук пишем import вместо using и казваме какво искаме да импортнем. Като в нашия случай нас ни трябва коса скенер, който се намира в Java Utils. Така, Java Util и тук има скенер.
сега вече мога да ползвам скенера надолу. Евентуално мога да искам да използвам всичко. Така, само да вметна нещо. Скенер е клас и отива namespace, който се намира вътре в namespace от Java. Namespace от Java, основният namespace за всичко, след всичко както е STD да се плюс. И вътре има различни namespace, в които вършат различни неща. Примерно трябва да има, цъкнем Java, виждаме, че има Java Map, има Java I/O, което трябва да се грижи за четене и писане по файлове и така нататък. Има Java SQL за хората, които са се сблъсквали с бази данни. Java Applet. Знаете ли какво са Java Applet? 100% сте ги виждали. Това е един ужасен начин да пишете приложение за веб, което, надявам се, скоро ще умре тотално. Както и да е. Евентуално, ако искате да не пишете Java util scanner, Java util abstract list, Java util и така нататък 80 класа в един същи namespace, имате възможността да кажете звезда. Звездата от Java импортира абсолютно всичко, което е в този namespace, но ние такива неща няма да правим, защото това не е красиво. Вкарахме скенера и сега казваме скенер. Какво е? Next, get next. Така, примерно мога да кажем, прочети ми следващия int, следващия for, следващия short, или просто следващия string. Тоест, например, мога да кажа брум set fan count от scanner next int. Така. И след това естествено искаме да го отпечатаме, за да видим, че нещо е станало. Така, сега то чака тук да въведа нещо, искам да въведа 6. И то ми изкара обратно 6, защото му казах изприти броя на пеките. Питай сега. Не знам, кой искам. Ти директно ти го парсва. Ще ли да го разбера? Да, както имаш в C# int 32 парс. Това е същото, само че малко по... Същото е. Това разбрахте ли го как си прочетохме числото от конзолата? Не, този скенер, виж сега, този скенер ще го използваш по-надолу. Само това е четенето на практика. Тоест, въпросът е, че вместо... Каква е основната разлика? В C++ C-in и C-out са някакви глобални обекти, за които може да достъпваме навсякъде. Разбрах ли си, мисля, че глобалните неща не са хубави, защото предоставят място за много бъгове. И джаварите са решили вместо да го има това навсякъде. Вече System out printl не мога да пиша където идея, но всеки път като четем ще си създаваме нов скенер и този скенер мога да преизползвам. Да кажем, сега ще кажа скенер next, просто next, който ще ми върне string, next double, next float и така нататък. Което е абсолютно същото като в C-in чертички нещо. Така, Добре, значи нямате въпроси по това, което правих в момента, нали? И тогава да направим една почивка до 15. И така.